махни се. Няма стане, Вали, от твоите. Махни се от кората. Махам се. Той така. Ей, сега ще го хвана вече, защото ми кафя се. Полека. Кората няма да я пипаш. Хората не да пипам, си го спукам, пипата и само Тати, наползвай Sharp Edge, ползвай отзаде. Да. No, I'm not here. Иначе дръпни се. Нека да излезе на сушата още. Чакай още малко. Дялкай го. Не, няма да го дялка. Той трябва да ми е... Без да искаш да ме го... Кората ще скъса. Да, кордата без да искаш да Знам. Това ме е страх. Не мога да извадим. Ще го издаде, ти всеки път. Райчо, не бъди така песимист, моля. Всеки път така и на мене аз когато... Аз идвам се кърпа в момента, в който реших да такова, аз кърпам... Политаш. Аз нямам опора, нямам какво да опора. Ау. Поля, мини назад. Поля. Моля, бабе. Имаше кеп, ще го пофана отзади и сме готови. Да. Не, тати, всеки път ми е така. Аз тата искам да направя нещо, той всеки така, няма да стане, няма да стане. Рече, изчакай малко. Стига така. Не го удрай. Не го удрай. Хвани го. Ако можеш да го фанеш и да го фърлиш. Той е толкова изморен. Без скала да хвана и да съда така, без опора отдолу. В крилети? Пръста в крилети. Е това е. Айде, Райчо, браво! Супер! Вау! Браво на вас! Снимахте ли го? Да, браво, Райчо! Снимай бе, Ленче, снимай бе! Снимам бе. Хайде, застанете с рибата двамата да вас снимам. Застанете тук, Райчо и Валю. Айде, давай, браво, върхъсти. Колко голямо просе. Браво, Валю и Райчо, Райчо и Валю. Браво на двамата. Браво, Вари.